Всеки път, когато се разхождам в моята стая, си мисля за една единствена игра, която си мислех, че не е излязла още в Google Play, но то се е оказало. Та днеска ще играеме Soft Buddy. Можете да я намерите в Google Play. А сега, нека да започнем. Soft Buddy не е Soft Buddy, защото Soft Buddy всъщност са правили играта. Тя още е демо игра, заради това сега така ще върви. Съжалявам за FPS-а си ми е някъде към 50, то си пише отгоре. Тази вдига повече от миналата. О! Това беше малко забавна част. Та сега ще трябва да разрушим колата, така че да видим как ще се разруши на забавен кадър. Чакай сега. Чакайте да видим как ще бъде на забавен кадър. Вау! Това беше малко стресиращо. Нека от някоя друга. Ей, тук, например. Тя ми е чантата да отиде. Гледайте само стъклата. Чакайте, че аз съм го забавил. Следващия левел е тук, в това ще се разбираме. Опа! Това разби много голяма част. В следващото. Тук стана кола на шиш. Направо. Една секунда. Сега нека да го видим от first person как ще бъде. Аз имам и по-стара игра на тази, на девелоперите, както там ми викат. Вау! Сега ще се преобърнем. Както в предишната игра, обаче тук има така повече, така се едно по-реалистична е, но и така има по-графика. Не графика, както викаха. Физика. Има добра физика, не като предишната да се чупи още когато съм тръгнал. Исках да се разбия тук с първо лице. Нека в другото тогава. Това го имаш още и в моята игра. Защото това е по-апдейтната сигурно. Можете сега само в Google Play да не я намерите. Безплатно.